село Голешово. Бях учител. Преброителите бяха учители. Всички. Аз наред с преброителската дейност и бях и контролер по преброяването. Тоест, длъжностно лице, което следваше да обобщи материалите от преброяването. Беше ни загатнато инструктажа, който се проведе в Катунци, че населението е македонско и трябва да ги пише македонци. Обаче моите съселени не приеха това нещо. Повечето от тях не приеха. И се записаха българи. Представих материалите в Свети Врач. Това беше в залата на старото читалище, тъй наречено старо читалище. Погледнаха ми справките и ми казаха: другарио, ще се върнеш да си довършиш работа. Върнах се и наистина, къде с агитация, къде с други приеми, склонихме много хора да се пишат македонци. Но някои си останаха българи. Именно тук се направи грешката, че българско население с българско национално съзнание след това му се прикачи македонско национално съзнание. Аз бях тогава секретар на охранителния комитет на партията и съм провеждал тая линия. Преди преброяването всички бехме българи записани, включително и ние. Аз не знаех, че съм македонец. Изведнъж дойде такова: вие сте македонци, и ние викаме партийно решение македонци. Баща ми описахме македонец без той да знае, без да иска даже.